наблюдавайте, разбира се, и ефекта от това, което правите, защото хубавото разбиране за ефекта ви е важен, т.е. да присъствате в практиката си. Едновременно с самоизследването, защото в процеса на преподаване вие трябва всяко нещо да сте го преживяли и да го виждате, че е точно такова, каквото го обяснява. Когато завършите, се обърнете в Макрасана. Потягате се и през ляво рамо. Лягате по корем. Изтворени стъпалата. Тук оставате за кратко да осъзнаете натиска върху органите, усещането, дишането, промяната на равнината на гръбначния стълб. Ще видим трите варианта на Шавасана. Съберете стъпалата, допуснете петите, сложете ръцете от двете страни на гърдите, дланите под рамените стави, лактите подбрани, допрете челото до пода, съберете пети, стъпалата са отпуснати, челото на пода. Вдишайте, повдигнете главата, погледнете напред. Издишайте. Дишайте, погледнете напред. Издишайте. Ето тук как ползваме дишането като команда за ритъм. Не да се да насочваме. Ако искате и така. Но наблюдавайте. Така. Повдигнете главата. Лактите са силно назад. Лактите са нагоре и назад. Да. Повдигнете десния крак нагоре, без да отлепвате хълбочната стая. Коста на тази е на пода. Внимавайте къде е тялото. Нещо се стяга. Къде се акцентира, върху какво работите в момента. Отпуснете. Другия крак повдигнете. И отново започнете своето разучаване върху какво работи позата в момента. Какво бихме казали? Къде работи позата? Бедро, прасе, Гутес, издишайте, отпуснете. Така, втория вариант на скакалеца. Сложете ръцете до тялото, с дланите надолу. Повдигнете отново главата. Повдигнете отново десен крак. И вижте разликата от първия вариант. Запознайте се с разликата.
Сменете другия крак, главата е нагоре, да. А водичка не е нагоре. Заедно вървят. Да. Отпуснете. И третия вариант опитваме. Сложете ръцете под себе си. Повдигнете отново главата. Повдигнете единия крак. И свеглите. Повдигнете другия крак. И свеглите. Чудесно. Отпуснете, разхлабете макрасана и помислете, кой вариант бихте дали, ако боли кръста. Третия. Ръцете покрай тялото. Кой вариант бихте дали, ако болят плешки? Ръцете отдолу. Не,